то пак на клип. Винаги като тръгна да правя нещо и е на клип. Още по-добре. Аз ще вляза малко в фитнеса. Парната. Ма то минаха ли 30 минути? Къде е Бати? А, глей Бати. Бати, глей. Бати се полива. Здрасти, мами! Как си, Гого? А? Парната баня. Чай да снимаме и баба.